Искам да ви покажа всъщност какво идва с един чисто нов КТМ. Си начин да проверя на спицата, така ли ще промени звука. Чакайте да навалим музиката, че после YouTube ще ни каже я плати си лиценз, за да пуснем тази хубава песен в твой клип. Здравейте, приятели! Какво се случва? Случва се най-приятното нещо. Нямам търпение да отида и да направя второто каране на новия КТМ. Часа е 1 часа и 33 минути и отиваме да го поразходим малко, да го покараме малко в една прекрасна обстановка. Плана за деня да карам, искам да направя много километри, но трябваше да дойда, понеже ако сте гледали предишния ми клип, който със сигурност вече сте го гледали, се опитаме да хвана някаква алергия и трябваше да дойда да си купа някакви хапчета за против алергия. И сега се връщам за един хубав старт. Планът ни за деня е какъв е? Да покараме, да го разработиме, да се разходиме и да му навъртиме примерно 50-60 км. Сега въпросът, който имаме пред нас е къде да се разходим с КТМ-а. Имам няколко трасета, които бих искал да покарам, но трябва да се съобразявам с това, че мотора все още си е стоков, пиньона му е твърде дълъг, а не искам сега да сменявам пиньони и да се занимавам с глупости, искам просто така да си го карам да го поразработя малко. Въпреки че няма да е зле да му сложа по-късия пиньон, за да не го карам много с този пиньон, имайки предвид, че знам, че ще го сменя. И може би това да бъде едно от нещата, които ще направя. Но няма значение, това е от страна на пиньона преди да тръгна да го карам. И си мислех какво трасе да направя. Няма много голям избор от гледна точка на това, че не може да е хард ендуро, не може да е трудно, може да е средно и трябва да навива километри. И имайки предвид, че точно ще бъде това, въобще няма да занимавам с пиньона. Ще си го карам така, както си е 14 на 52 и ще си направя една разходка някъде в планината далече. Много сложно. Много сложно. Не искам да правя никакви коментари, прибързани коментари за това какво ми е впечатлението за мотора, какво ми харесва, какво не ми харесва. Типът видео, не че има нещо за момент, което да не ми харесва. Затова искам просто да изчакам да го покарам, да му направя едни 10 часа, за да мога да затвърда вече моментните ми невероятни впечатления. А едно от тези неща е окачването. Това е просто изумително. Само ви давам пример, в смисъл, вие ако сте гледали и сте слушали как коментирам на първото каране, пътя е така вълнист и когато карам примерно на CRF-а на завита газ, той държи оборотите на двигателя се държат, защото той не следва вълничките по пътя, а горе-долу ги прескача с отскоки, гумата върти и не следва вълните. В смисъл, има момент, в който губи тракшен. Докато КТМ-а, той следва вълните и го усещам как прави. Мисля, опитвам се да го създам отново, което означава, че дори по-нагорно и през вълнички, той предното окачване, понеже е балансиран, предното окачване държи задното окачване и задното държи предното, което е много хубаво. Мисля, тези две пътеки, които аз не ги пробих, исках да ги прохода и те всъщност тръгнаха толкова лесно, бяха точно това. Мисля, аз ги изкарах, защото мотора си държеше изключително добро сцепление. Другото, което ми направи изключително добро впечатление с окачването е, че примерно представете си, само да дигнем малко по-висока скорост, представете си карате по черен път, имате бабум, имате лобдатинка, влизате и излизате веднага. В момента, в който влизате надолу, вие натискате окачването и окачването вече като сте надолу,
както правим, така примерно. Като сте долу в точката, го натискате и каквото да е окачването, където да завидите, каквото да направите, вие сте едно сте натиснали мотора. Но в момента, в който излезете от бабунката и сте вече в горния край, тогава мотора тръгва да скача. Но ако не сте със скорост, която да скача, тогава се усеща как той вече губи сцепление или няма да завие, или ще подскочи, вече ако тръгнете да скачате. Но когато сте с умерена скорост, вие сте на земята. И това ми направи впечатление, че вчера на една бабунка, на една такава дълбинка, аз не бях със скорост за скок и когато излязох горе и дадох газ, просто задницата си беше залепена за земята, което означава, че окачването действително следи изключително добре пътя, терена. И съм много приятно изненаден. След като Лори вчера, като се качихме с нея и се повозихме и тя вика, леле майко, този мотор въобще не друска и така нататък, защото тя е свикнала на другите кросове, мосове и така нататък. Те самите да трепат. Тя няма база за сравнение с този, но важното е, че първото и впечатление е, че този мотор въобще не друска. По начина, по който примерно вози CRF-а или примерно вози KTM-а, 300 кубиковия. Без значение. Така че окачването е изключително хубаво. За момента съм с супер приятни впечатления. Така че сега отиваме да направим една хубава разходка, спокойна разходка и мисля, че вече знам на къде ще се разходим. Привет, приятели! Днес е второто каране на мотора и това, което ще направя, т.е. което трябва да направя е да му монтирам опашката с номера и другото, което е, искам да ви покажа всъщност какво идва с един чисто нов KTM, какво е включено в комплекта. Така, първото, което ви показвам, което няма да го изкарвам, блинкърс, мигачи, отзад лампичка за номера, допълнително копче за мигачите, което се монтира под това и тук са самите мигачи. Самите мигачи, още няма да го отварям, въобще не мисля да ги монтирам. Аз съм купил иначе други мигачи. Другото, което е така, това е приставката за номера, огледала, комплект инструменти. Ето. Всъщност на нас сега ще ни трябва този комплект инструменти, седмицата ще ни трябва, защото направихме първо каране. Ето тук има пиньона, също ще сменя. Да, казах, че няма да сменя пиньона, но ще го сменя и по-мека газ. И друго. Аз съм си купил такива лед мигачи и отпърки отзад, така че няма да се занимавам с тях да ги сменявам. Така, връщам се всичко в кутията, защото искам да пристъпя към оправянето на мотора, но като за начало първите най-важните части са да му смена, ако не, ето го новото стартово копче и това на Quick Shifter и на Launch Controller, но без значение. Това, което е изключително важно, сега ще видите как аз го забелязах. Вижте сега спиците, как трябва да ги провериме, че има тук лампата, как дали има хлабави. От тази страна няма, но аз преди да започна клипа видях, че всъщност ето я, вижте, така, това е една спица, това, още една, още една, не, така, сега процесът за стягане на спица, сега ще ви покажа как е през две спици се стяга, за да не се подсука джантата.
взимаме си ключ 7 и почваме от винтила и въртиме така. През 2. Демек. Надолу. Така. Стегната. Проверявам. Така. Всяка трета демек. И след това ще съм на точно така. Всяка трета. Точно така. Демек. Ще мина джант 3 пъти. Защото после ще стартирам от тук и после ще стартирам от тук. Демек. Така. Едно. Тоест 1, 2, 3. Тази пробвам. Третата. Тоест 1, 2, 3. Така. През 2. Чакай малко. 1, 2, 3. Четвъртата. Точно така. Четвъртата сега. Така. Прескачам 2. И идвам тук. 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 Прескачам 2. Да. Тук ще аз се ориентирам и по това по колко е скрита резбата на спиците, защото вижте, на другите почти резба не се показва. Ето сега става. Мерси. Така, прескачам тук. Прескачам 2. Тук неща е по-стегната. Да, добре. Прескачам 2. Прескачам 2. Прескачам 2. Прескачам 2. Така, ние започваме от тук преди. Сега почваме от тук. Ето. Така. Прескачам 2. Добре. Прескачам 2. Прескачам 2. И за да си направим проверка, че прескачам, ето ги. За да си направим проверка, че всъщност хващаме всички спици, ще да кажа, че знаем, че имаме 2 хлабави. Така че ето я. Иначе това, ако тръгна да карам, много бързо мога направо да скъсам спицата. А това и гумата може да ми спука. Въобще не. Ало! Ало, Слънце, здравей! Слънце, ти караш ли вече? Не. Стягам си спиците, защото имам... Стягам си спиците на мотора, защото имам 2 разхлабавени спици. На новия? Да, защото той като е нов и като се раздвижи, докато си олегне с нещата и може да се разпуснат. Сега пък излизам точно в лънч. Отиди да караш, защото е топло. Не, аз се занимавам с мотора, ти не ми губиш никакво време. Нищо не е правилно, как да кажа. По абсолютно същия начин трябва да направим и предната. Така само да ги провериме. Аз не ги натягам, аз просто ги проверявам.
защото само отзад. Те са, сега тук първата и втората трябва. Така. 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 И сега ето така. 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 Леко само да се усетят дали ключето пропада. В смисъл не дали пропада, дали горе-долу тягата на пръста се усеща една и съща. Така. Само последния път искам да проверя тя. И да съм на 100% сигурен, че всички съм ги докоснал. Така. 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 И така. Готови сме. Може да се каже, че жантите са готови. Сега вече остава да монтираме. Връщам си ключето в... Връщам си ключето в комплекта и сега ще монтираме номера. Така. Сега ето ги тук. Ай това карлче минава ето така. По този начин. Така. Ето така. Мисля, че идва така. Да, нещо е така беше. Нещо е такова беше. Само, че номерът как е монтиран не позволява да спирам видеото да не ви отекчавам, като го монтирам, ще го продължа. Ето, монтирахме го номера, монтирахме и стойката, много добре се получи. Сега да сменим ли пиньона? Айде го смениме. Провежката на спиците и сега това, което трябва да направим е да сменим предния пиньон, защото сегашният ни е твърде дълъг, а пък аз искам мотора да има... Смисъл, на мен не ми трябва да правя крос-кънтри. Затова искам да... сменя пиньона с по-малък. Може би ще се наложи да оттегна малко вълните. Също така ще се наложи да свалиме ето този предпазител, за да стигне
Опа. Видим дали. Не, че така той. Той така той не изпадне. Обаче ми се струва, че няма да стане номера на китайката по този начин. И ще трябва да сваля за да си дам повече ход, обръщам ето тези, така ги обръщам назад, вкарвам ги обратно и ето сега ще видите как гумата идва напред и ето тук ще ми даде повече ход. Мале, това ако не е 16. Леле, представяте ли си, ако това е 16? Какъв звяр ще бъде? Той е за това. Опа. Той е за това. На. Леле, майко мила. Я да видим сега. Това е оригиналния. Това е оригиналния. Те и двата са оригинални. Обаче тук на този има гума тампон, а тази гума тампон си е фиксирана. Добре, я да видим сега да преброиме колко. Не, това на мен няма ми трябва сигурно. Колко зъба е този? От тук почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Да, ето заводския, който си идва 12. Тоест 12, аз ви говоря. 13. Аз съм му купил. Ето, монтирахме. Аз съм му купил купил 12, но нека първо го пробваме с 13, за да видим как ще бъде. Хубаво обаче резбата да се изчисти от лепилото. Да. Лека по лека вече започва да го персонализираме. Но това няма нищо лошо. Това му е целта. Иначе ако се кара, както е направен. Само че аз не иска да го аз не съм го стегнал. Това тук трябва да е ето така. Така. Сега да видим как ще се обтегне веригата.
Връщаме. Види ли си какво работа, да? Е така. Връщаме. Аз ги бях обърнал ето така, за да може да ми прибера напред. Връщаме ето така. Обръщаме от другата страна по абсолютно същия начин, за да влезе вътре. И сега максимално, когато е прибрана, както беше преди, е супер хлабава. Така че ние ще я балансираме. Мисля, не балансираме, а фиксираме. Така. Отивам да си взема ключ 10. Отпред е 13. Отзад 10. Винаги е така контрагайката. Се разхлабави. Всеки знае на старите мотори колко трудно. Не винаги, да. Как спичате те. Така. Абсолютно. Същото ще го направя и от тази страна. Тук е много лесно за мерене на веригата, но все още е къс. Все още е дълги им предвид. Така. Тук сме на посредата. Първото и второто. Малко обтегната, защото тук трябва да има. Ще я прибера много малко. Е така. Тук да е по средата. И тук също да бъде. Ето така. И сега един стар номер, който ме учи от дядо, за да се обтегне веригата. По-трябващо да го изключва от скорост. И след това даже е хубаво да сложи и парца, но без значение. Ето така. И сега съм тук, за да съм сигурен, че ми е опънала веригата. Тук съм от средата на една идея напред. И тук съм. Тук трябва да го прибера малко. Това е. Тук съм средата. Една идея напред. Тук съм средата. Една идея напред. Една идея напред. Даже малко ще го оформя. Това е. Това е. Сега правиме. И сега, за да съм сигурен, мисля да си направя проверка дали веригата ми е опъната нормално, т.е. достатъчно. Идваме тук, затягам уста, но не много. Пускаме така и проверявам. Това е. Ето това. Ето това. Така, сега какво правим? Сега си затягаме стопера. Така, само една идейка. Даже трябва да го придържам, защото още хоп! Демек да му държа контра. Хоп! Тук. Хоп! Попритегнете.
Тягам си оста и сме на 13. Ето ни. Веригата ни е добре оттегната. Проверихме спиците. Един че лесен начин да проверя на спиците, така дали ще промени звука. Ако промени звука, значи има хвалба. Но не. Така, готови сме да прибирам инструмента, оставам и да залепя само един стикер протекция. Е от другата страна тук на корицата. И сме готови. Ето сега трябва да сменим това копче. Като свалям спирачката, режа тук тази свинска опашка, той се кабела свършва ето тук и го сменявам. Развиваме ODI дръжката, която е много яка. Ето ги, трак. Штрак. И сега вече го проследявам и го свалям. Но преди да го сваля, ще монтирам новото, не новото, а заместителя, ето го, което всъщност е това, което трябва да бъде. Защото в Америка всички се оплакват, че ще трябва да разгубвам доста части. В Америка всички се оплакват, че 6 Days идва с traction control и с traction control, quick shifter, но са рестриктнати. Пък ние тук ги имаме и слагат ECU-та, други бутони, за да репликират, да копират поведението на това мале. Така, от тук, да ви покажа частите, вижте с какво стана въпрос. Така, ето го кабел. Ето го кабела. Така. Сега натискаме, вадиме. Новия кабел е ето това. Той минава само само през тази щипка. Ето така. Така, искам да го направя буквално както си е заводски. От тука. 4 на 4, вижте разликата, 4 на 4, а тук пак е 4. Просто разлика в копчетата. Така, тук така. Тези неща са си тук в кълъпчето. Сега стария го вадиме. Стария бутон. Слагаме. Ах, леле! Каква аматьорска. Не, ще влезе. Така. Копчето е тук. Маската е фиксирана. Така. Тук идваме да си закачим помпата. Само че тук кабелчето е така. Така. Ето така. Да, значи имахме една свинска опашка тук и една свинска опашка там.
една свинска опашка. Ето тук. Ето така. Което да минава. Ето така. Така, това